Как да накараш момичето да свърши и да се влюби в теб? Повечето мъже, даже всички мъже, не знаят как да задоволяват. Не знаят кои са бутоните, които трябва да натиснат, за да накарат една жена да полудее по тях. Това е изключително лошо, но е и добре, защото конкуренцията, която имаш, е нищожна. Много по-лесно ще ти е да накараш жена да се похвали на приятелките си с теб за това какъв разбойник си, защото те не са свикнали да получават як секс. Свикнали са на average 7 от 10 секс, по мое скромно мнение. Затова в това видео ще ти кажа някои от многото тайни, които знам за задоволяване на жените. Как да накараме една жена да свърши? Стъпка 1. Не я карай да го мисли. Престани да размишляваш всеки ход, като че ли планираш тайната вечеря. Жените могат да четат езика на тялото и когато ти си твърде очевиден в намеренията си да я накараш да свърши, то в главата й изникват мисли. Добре, той влага всичко в това да свърша, но аз някак си не мога. Не ми идва точно сега. Ами дали, ако не получа оргазъм, ще го обидя? Не искам да му наранявам мъжкото его. Ох, искам да свърша, за да не ми се разсърди. Когато вкараш толкова логика в главата на едно емоционално същество, тя няма как да се отдаде на момента и няма как удоволствието й да ескалира. Позволи и сама да се загуби в момента, без налягането от твоята прекомерно амбициозна стратегия за нейния оргазъм. Просто гледай да си направиш собственото удоволствие, като, разбира се, спазваш всичките човешки права. Не искам да те вкарат в затвора за изнасилване и да посочиш това видео като инспирация. Но се отпусни и гледай да ти е яко на теб, без да я впрягаш с мисълта, че тя трябва да свърши. Стъпка 2. Бъди доминантен. Щом си в този канал, вече трябва да знаеш, че това, което жените говорят и това, което правят, са две различни неща. Първо казват, че искат добро момче, което ги разбира, и след това отиват да се чукат с най-големия буклук. Сега, доминирането, приятелю, е тайната подправка, която може да запали техните желания като коледно дърво. Те искат момче, което поема инициативата, прави страхотни неща и ги кара да забравят всичко. Реален супергерой. Твоята мисия – направи я да се чувства, като че всичко е под контрол, когато е с теб. Трябва да ги накараш да си мислят: мамка му, този тип знае какво прави. Сега не казвам, че трябва да се включиш в Световна федерация по кетч с нея, но има нюанси, по които можеш да покажеш, че ти си кралят на джунглата. Например, задушаването. Да, повечето жени го харесват, но стой малко, не всички. Има начини, с които да разбереш дали момичето се кефи на това. Можеш да си сложиш ръката точно под гърлото й, без да я душиш. Ако тя не ти мръдне ръката и не каже нищо, тогава можеш да преминеш към слагането на ръката си върху нейното гърло. И все пак внимавай, не сме тук за да задушим някоя мацка. Тук сме за да повишим температурата по правилния начин. И говорейки за повишаване на температурата, пляскането също може да бъде доминиращо движение. Не цяла борба, а просто малка подправка, за да стане по-интересно. Разбираш ли? Путките искат ти да вземеш инициативата. Бутай ги на леглото, дърпай ги към теб, завъртай ги по гръб, по корем, всякак. Ключът е там да си уверен и доминантен. Стъпка 3. Бижуто. Преди много време прочетох за една техника, едно бижу, което винаги работи и от тогава го правя постоянно. Слушай внимателно и ти. Ебете се и сте в поза Reverse Cowgirl. Когато я пръскаш на Reverse Cowgirl, не трябва да гледаш какво правят в порното и движението на пениса да е нагоре и надолу. Между другото, искам много да внимавате с тази поза, защото в името на удоволствието са се чупили много пишки. Доста е опасна, но нека продължа. Ако искаш да я накараш да свърши бързо, направете тази поза. И вместо движението на члена ти да е нагоре и надолу, то трябва да бъде напред и назад. Това нещо трябва да го правиш в продължение около минута, минута и половина, което между другото е доста изморително. И трябва да имаш здрави ръце, да си ги мачкал във фитнеса и мускулите да се използват яко. Ако гледаш този канал и следваш съветите, значи вече ходиш на фитнес, така че няма да ти е проблем. И така правиш това движение напред и назад. И след време момичето ще експлодира от шок. Ако имаш с кого да правиш секс, това трябва да го пробваш още тази вечер, но не казвай на жената, че ще пробвате нещо ново. Нека бъде изненада! Ако се почувстваш загубен или объркан, не се притеснявай. Аз, кралят на нощта, съм тук да ти помогна. Аз съм майстор на майсторите, гурото на гурутата, играча на играчите. Ще те науча на тайните на омайването на жени. Това беше от мен и ще се видим в следващия урок по шибане. До скоро!